Нетрадиционен коледен урок изнесоха ученици от Варненското основно училище Панайот Волов. Шестокласниците от иновативната паралелка бяха учителите, които с помощта на децата от втори клас разказаха и показаха на най-малките историята на коледните обичаи и на коледния дух. Те съчетаха знанията си от училище и от школа религия в Общинския детски комплекс, за да направят часа още по-интересен. Вече трета година в училище Панайот Волов иновативната паралелка 6-я съчетава български и английски език, графичен дизайн и визуални изкуства и в навечерието на Коледа децата са решили, че е време да покажат наученото. На младите учители асистира втори В клас, а всички заедно разказаха историята на Рождество на децата от първи Г. За подготовката много помага и това, че децата са активни участници в школата на Дарина Кючукова за православни традиции и ценности в Общинския детски комплекс. Майката повила новороденото бебе в пелени и го положила в яслата на животните, която станала негова люлка. След това децата разказват на български и на английски за коледните обичаи по света. Най-странно беше, че в Англия децата писали писма за какво искат да получат за Коледа и ги хвърлили в камината. И така през зимът дядо Коледа разбирал, четял техните писма. Макар и без камина, първолаците от Панайот Волов също са намерили път към добрия старец, благодарение и на подготовката си за иновативния урок. Пишем писмо до дядо Коледа и да спожелаем това, което ни се е сбъднало. Часът провокира всички да мислят и за духа на Коледа. С разказ за надеждата, която може да запали отново загасналите свещици на свободата, вярата и любовта, и с историята на двете сирачета, едно от които намира семейство точно на Рождество. Аз извънчето проплакна, но сега е щастлив. През целия час, освен че разсъждаваха за съдбата на Гошко и неговия приятел, децата участваха в викторина и продължиха да рисуват коледни картички. Част от направените те вече са изпратили на деца и възрастни от варненски социални заведения, за да споделят празника с тях. И учители и ученици казват, че са положили много труд за иновативния си час, но смятат, че усилията са си заслужавали. Много е интересно, защото научаваме много нови неща по много различен и индивидуален начин. А по-интересно ли е да учите така, когато сте много и правите различни работи? Лесно за мен, да. Не срещнаме толкова трудности и когато има по-големи с нас, могат да ни обясняват много по-лесно. Децата се чувстват много щастливи, те с много голямо желание работят и искат да се представят и успяват. Чувстват се емоционално удовлетворени, както и техните родители. Ирина Владимирова, която преподава и на шестокласниците, е част от учителския екип, подготвил празничния урок. Смята, че най-важното в него е възможността на ученото от по-големите да стигне до по-малките. Важна е и подкрепата на родителите, които активно съдействат на децата. Родителите гледат с огромно желание, удоволствие. Те участват заедно с нас, учителите, и се включват във всяка една изява, всеки проект, във всеки предмет, във всичко, което предприемаме заедно с децата. Разбира се, акцент в иновативния час са българските традиции, затова и урокът завършва с наричанията на коледарите за щастие и здраве.